Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпратили на нашата електронна поща. Сега един въпрос свързан с световния рели шампионат. Изпраща го Емилиан Маринов. И въпросът му е: поради какви причини от Танак напусна Тойота и Томи Макинен и се присъедини към, според Емилиан, по-нестабилния автомобил и нестабилния отбор на Hyundai в ВРЦ? Има ли скрити конфликти? Какви интереси биха могли да бъдат в основата на тази сделка, на която станахме свидетели през зимата? Аз самия не следя чак толкова детайлно световния рели шампионат. Допитах се до колегите, които се занимават с това. В последния брой на списанието ни има специален материал за от Танак. И това, което мога да кажа по темата, е, че има няколко ключови момента, може би, в взимането на това решение от страна на естонския пилот за преминаването му от Toyota към Hyundai. Първият компонент е, че Toyota съвсем не беше толкова стабилен автомобил. Да, те подобриха представянето си. Тази година би тялото да е още по-сигурно в представяне като издръжливост, като качество на автомобила, от една страна, но може би по-важната причина е, че Томи Макинен като бивш пилот не изгради отбора си, няма визията за изграждане на отбора около един пилот, по-скоро оставя състезателите да се надпреварват един с друг, което при положение, че ти си в позиция вече да се бори за титлата, говорили сме неведнъж по тази тема, не е най-комфортната среда за един или друг състезател и не винаги носи добрия резултат. Така че той предпочете една съвсем различна среда, много по-комфортна за него в Hyundai. Да видим в крайна сметка какъв ще бъде резултата от това преминаване, изобщо от тази трансформация в кариерата на Танак. Иначе той наистина е изключително интересен. Млад пилот, пак се връщам на това, който е в центъра на нашето внимание сега в зимните месеци преди началото на шампионата в Формула 1 и на когото посветихме реално една немалка част от последния брой на списанието ни. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.